осъзнах, че музиката ще бъде постоянна част от живота ми, когато бях вече студентка. Най-напреднала съм, разбира се, в класиката. Там най-вече се чувствам себе си добре. Реших да преподавам още след завършването. Всъщност то тръгна естествено. Завърших и директно поех класа по пиано на моята преподавателка, при която учих преди това. И след това попаднах тук и някакси съвсем естествено нещата си тръгнаха веднага. Rock School е едно много добро училище, училище на ниво. Един мой рок преминава забавно с малките, с децата. Те живеят в приказка, при тях трябва да има просто някакви образи, за да не им е скучно. Вкарваме и животни, и мечета, и птички, за да им е забавно. Така трябва да е. С големите си възрастните всъщност се нагаждам спрямо тях, защото те идват с определени цели. Най-вдъхновяващото нещо в преподаването е учениците да идват подготвени, да идват научили, тогава се напредва.